Член 3. Сега специално на капачката ще изтрия едно и ще напиша 3 още от сега. Ползвам маркер за бели дъски, който лесно се изтрива. Вече виждаме доста голямо движение в кваса. Вижда се как е влажен. Има балончета, се наблюдават, т.е. има някакви живи организми. Това, което имаме като задача днеска е да махнем, да оставим само 50 грама. Значи да махнем 100 грама и да добавим нови 100 грама. И докато го добавяме, ще кажем малко за научното обяснение на кваса. Специално за Данчо, да не кажа после, че не го познавам, като стане известен. Значи сега 520 махам 100 грама. Квас. Направо в компоста. 520. И трябва да направим тест с помирисване. Трябва да мирише сладникаво. И това го докарвам в вкус. Още 30 грама. Ето. Перфектно. Взема една салфетка. За научното обяснение на кваса е, че е ферми за микроорганизми. С тази храна, която добавим вътре с брашното, влагата от водата и топлина. Значи около 22 градуса поне. Ако е по-голяма топлината, по-бързо се размножават организмите, които са из въздуха или може би по брашното, по ръцете ни от въздуха влизат вътре. И съм си написал малко обяснение, че сухата мая е специално направен за вкъщи, за да му бързо се надигне, но кваса разчита на ферментация. Значи ферментацията е когато се изяждат въглехидратите вътре от брашното и се преобразуват на друг вид захар. И друго, което се сеща за ферментация е боза, вино, кисело зеле, слънчеви крастички. Те разчитат на същия процес с много сходни микроорганизми. Интересуваме се предимно от два вида микроорганизми в този случай. Едните са пазачите, едва ли не защитниците на средата, а другите са работниците, които живеят в симбиоза. И първите са млечно-кисели бактерии, лактобациликус. Съм убеден, че повече от вас му се сечат някоя специална лактобациликус. И тази бактерия произвежда киселина, която киселина увеличава киселеността на целия продукт и по този начин пази от развитието на микроорганизми, които не ги искаме, като мухъл, примерно. И оттам идва и киселия вкус, киселия мирис. Другата е бактерия на дрождите. Те са много различни видове дрожди, мая. И тя прави ферментация, алкохолна ферментация, която се състои в консумирането на захарта от храната и образуването на газови, въглероден двуокис и на етилов алкохол. Значи, с други думи, кваса е ферма за живи бактерии, които се оригват и се напиват. Тоест, ние създаваме една дискотека тук и с това внимателно захранване, с регулиране на температурата, с добавяне на вода, създаваме перфектния климат за симбиозата на тези две бактерии, да може само те да се развият, а не другите гадници, дето могат да се сипят. И като резултат от преработените въглехидрати, последствие
продуктите, направени с квас, като се консумират в тялото, се разгражда много по-бавно захарта и нивата на глюкозата се повишават много по-бавно, така че това е предпочитано за хора с диабет. Също така, понеже се разграждат по-бавно, не се лепят на корема и на тупито, защото има време мускулите като се разгражда по-бавно, енергията може да се консумира директно от мускулите на тялото, а не да се складира веднага на тялото. Така, това е научното обяснение, аз много се вълнувам. Сега да се върнем към кваса. Извадих 100 грама. Добавям 50 мл филтрана вода. Така. И вчера оставих бурканчето без да го изчистя по ръбовете. Има изсъхнали части. И сега, още преди да съм добавил брашното, с тази вода мога да разбъркам целият квас. И това ще ми помогне да изчистя стените, защото е много водно. Ето има много влага и дори да има сухи части по ръбчето, с тая влага много лесно пак мога да ги обера да е вътре. И тези те са хванали микроорганизми от въздуха. Аз много се вълнувам. Изглежда, че става, че прави балончета, че има живот в нашата дискотека. И сега ще добавя и 50 грама брашно от смеската, която направих вчера. Его, 50 грама брашно. Разбърквам хубаво. Ще почистя стените на бурканчето. Пак с навлажнение на кърпа. И написах вече ден 3 на капачката. Ето как изглежда. И ще се видим утре.